Да редуцираме ли разходите за реклама по време на криза или по-скоро обратното, да увеличим инвестицията? Кризата е голяма, кризата е ясна, предстоят още трудни времена. И какво да правим с бюджета, какво да правим с нещата и как да определяме кое да резнем от нашите разходи, за да може нашия бизнес да просъществува през 2026 и през 2027, тъй като знам, че нещата са навързани. Нашите решения, всичко, което взимаме, правим в момента тази година, ще се отрази на нашите резултати и следващата година. Така че нека да поговорим за това. Това видео е провокирано от разговор с моя клиентка, с която работим вече над 3-4 години и управляваме техните Facebook, Instagram, сайт, социални мрежи като цяло, TikTok, имейл маркетинг, Viber кампании и така нататък. Казусът е следният. Продават се по-малко продукти, има по-малко обороти, защото продуктите са по-висок клас и съответно това се отразява на оборотите. Какво правим? Това, което правим и това, което аз си казах на първо четене, което задължително трябва да анализираме, са продажбите през последната година и кои са продуктите, които се търсят най-много през последната година и които са всъщност не само търсени, но и купувани, реално има продажби от тях. Другото, което трябва да се направи, е да разберем и да анализираме кои са продуктите, които знаем, че така или иначе се търсят независимо от периоди на криза или ограничения в бюджета. Също така можем да помислим и трети вариант. Ако нямаме такива продукти в арсенала си, но да проучим пазара и да разберем, че можем да зареждаме от тях или да произвеждаме от тях, вече зависи какви са вашите възможности, тогава вече можем да започнем да предлагаме и нови артикули. Така че това са първите неща, върху които трябва да помислим преди да вземем решение относно маркетинга, независимо дали говорим за физически маркетинг или маркетинг в социалните мрежи. А сега вече като човек, който се занимава с рекламата в социалните мрежи най-активно и относно вече самите реклами и изборите, които да правим, от целият този анализ за продуктите, трябва да извлечем тази информация и след това да я приложим в публикациите, в сторитата и най-вече в платените реклами. Тоест, в момента има смисъл да инвестираме в реклами, които рекламират продукти или услуги, които имат възможно най-голям потенциал, възможно най-много търсене и продажби. Няма смисъл да рекламирате неща, които знаете, че са примерно много красиви или примерно много интересни или изглеждат много приятно или примерно са събрали много лайкове, защото да речем снимката е много готина или защото да речем просто в Instagram това много се харесва и този рил примерно е станал вайрал. Не се заблуждавайте по това. Фокусирайте бюджета си върху продуктите, които се търсят и които биха се продавали най-много, защото и в период на кризи винаги е имало и ще продължава да има, но и в период на криза винаги има неща, които се продават. В смисъл такъв, че все пак ние живеем във времена на капитализъм и хората харчат. Така или иначе харчат. Въпросът е къде ще похарчат своите пари. И разбира се, следващия голям въпрос, който няма как да го пропуснем, е в коя мрежа да насочим бюджета си, вниманието си и времето си, защото сега, ако трябва да сме откровенни, тук говорим за два ресурса. Говорим за ресурс относно време за генериране на съдържание и говорим за финансов ресурс, който се инвестира върху самите рекламни кампании, за да може те да бъдат, самите продукти да бъдат видими от повече хора, т.е. видяни от повече хора. И съответно тук сега това, което ще ви кажа, може да не се хареса на някой от вас, но това показва практиката за българския пазар в момента, а и не само. Facebook и Instagram продължават да бъдат водещите социални мрежи, от които идват най-много трафик и към които проявяват хората така най-много интерес. Виждаме най-голям потенциал за реализиране на продажби през онлайн магазин. TikTok помага за разпространението на бранда. Разбира се, аз не го изключвам, въпреки че в него имаме по-младежка аудитория и се очаква в нея да реагират по-млади хора. Говорим тук чисто като масовка. Така че ако вашите продукти са предназначени за по-възрастни хора, които не са от генерацията Gen Z, по-добре се насочете върху другите социални мрежи, ако бюджетът ви е по-ограничен. Но ако имате достатъчно бюджет, препоръчваме да инвестирате във всички мрежи в момента, тъй като в TikTok идва голяма масовка, въпреки че са по-млади хората, те започват да свикват с вашия бранд, да се позиционирате сред тази група, която така или иначе в някакъв момент ще започне да изкарва пари и да има пари, които да харчи по вашите продукти. Разбира се, от тук
също биха идвали продажби и трафик. Просто говорим тук масово и нещата как се случват масово в момента. Междувременно продължавайте да инвестирате и в платена реклама във Facebook и Instagram, като чисто времеви, като ресурс за генериране на съдържание. Ви препоръчвам да генерирате повече видеа в TikTok и да заложите повече на статични публикации в комбинация с видео, но вече да влизат в платена реклама за Facebook и за Instagram. Ако сте начинаещи и искате сега да се научите как да правите реклами от нулата във Facebook и Instagram, може да си вземете моя курс от сайта ми rosygеоргиева.com, Facebook и Instagram реклами от нулата, или може да работим индивидуално, където да ви покажа как да настройвате вашите кампании и да отделим време специално за вашия бизнес и за вашата дейност, като имате предвид, че всичко, което ще говорим, ще бъде много задълбочено и ще започнем от АИА, или пък ако сте по-напреднали и работим индивидуално, ще може да анализираме вашата стратегия и да преценим как да подобрим вашите реклами и съответно как да оптимизираме бюджета възможно най-добре. Ще се радвам да работим заедно и да чуя вашето мнение по темите. Оставете коментар и до скоро!